Не можах, българи, да обединя мажоритарният ни вод в една личност, за да не разпиляваме гласовете си. Не можах, въпреки цялото ми старание, да убедя останалите мажоритарни кандидати за народни представители. Но аз знам защо е така. Защото всеки българин е ярка личност и водач по дух. Защото сме един от малкото народи, при които във всеки един момент всеки един от нас може да поведе народа си в дни на трудности и страдания към оцеляването му. Народе мой, нека в този момент си дадем сметка и осъзнаем колко е пагубно да разцепваме вота си, като гласуваме за 9 български мажоритарни кандидати. Нека не повтаряме всеки път една и съща грешка и най-после да научим урока си, даван ни всеки път на избори от една партия, която обединена винаги ни побеждава. Нека да го направим и да се обединим на 5 юли заради вас, заради децата ви, заради България. Леонард Димитров Сапунджиев, мажоритарен кандидат за народен представител и водач на листа с номер 17. И в двете бюлетини, гласувайки му доверие, гласувате за себе си. Купуването и продаването на гласове е престъпление.